От днес в шоуто ни има една нова кауза. И сега ще се включим в къщата, за да я обявим на съквартирантите. Съквартиранти, време Big Brother да ви представи четвъртата кауза, която ще подкрепяте с усилията си през четвъртата седмица от престоя ви в къщата. Big Brother забеляза колко при сърце приехте последната си кауза и се надява да подходите с същия ентусиазъм и тази седмица, защото проблемът е наистина съществен. Смята се, че у нас общо инфектираните с хепатит Б и С са между 400 хиляди и половин милион. Никой в държавата не знае точният им брой, защото няма проучвания в тази насока. А в момента не повече от 250 болни годишно могат да се лекуват безплатно. Средствата, които ще съберете, ще бъдат използвани за скрининг и диагностика. Това ще бъде първото масово проучване за разпространението на хроничните вирусни хепатити у нас. За да не е голословен, Big Brother ще илюстрира мащабите на проблема на вашата плазма в хола. Гледайте внимателно, съквартиранти. Към нещо тревожно, застрашавани епидемия от хепатит Б и хепатит С, алармират лекари. Близо половин милион са вече заразени с опасните вируси у нас, а техният брой продължава да расте. Според специалистите, основният проблем е, че повечето пациенти дори не подозират, че носят опасните зарази, защото им липсват информация и профилактика. Затова и новата благотворителна кауза на звездите в Big Brother 3 е да съберат средства, с които хиляди хора да се прегледат безплатно и така да получат шанс за ранно лечение. Деница Суруджийска и Кирил Караджов по темата. Болните от хроничен вирусен хепатит, възпаление на черния дроб в света са 4 пъти повече от пациентите с СПИН. Болестта се развива от вирусите на хепатит Б и С. Всеки може да се зарази по кръвен, по полов път или през кожата. От 10 години водя борба с това заболя. 10. От 10, верно. Значи аз съм минал 2 неуспешни курса на лечение, в момента съм на 3. А защо не е успешен? Ами, защото... Вирусът е много коварен. За съжаление, много малък процент от хората, които успяваме въобще, които имат късмет да започнат лечение, защото в България много малко хора успяват да се преборят с цялата система, да имат търпението да стигнат до там. И от тия хора, особено с хепатит Б, много малко от тях успяват да бъдат излекувани. И сега Тодор му е един от последните шансове с така по-нови лекарства. Той вече е почти на края на терапията и въпреки това последното изследване отново вируса беше вътре. Толкова е лош и коварен този вирус, значи той буквално хем се разпространява като вируса на ХИВ, хем причинява не по-малки увреждания. Тодор, като трябваше да почне да се лекува, нямаше лечение. И Тошко си заложи апартамента и почна да си заплаща само лечението. И понеже те се събраха с още 3 други пациенти и заведоха първия колективен пациентски иск срещу здравната каса в историята на България. Браво. И като се вдигна шум по медиите, да видите как изведнъж през месец септември специално за Тодор се намери от някъде лечение. Новата благотворителна кауза на звездите в Big Brother 3 е да съберат средства за скрининга за хепатит Б и С. Проучването ще обхване 20 000 души. Ако не бъде открито и лекувано на време, заболяването може да доведе до цироза и рак на черния дроб. Ваня Великова от Стара Загора е един от тях. 36-годишната Ваня Великова разбира, че е заразена с вируса на хепатит Б преди 5 години при рутинни изследвания по повод на бременността й. Въпреки лечението, болестта й хронифицира. Мен в инфекциозно отделение ми изписаха и с обяснението, че аз хепатита вече ще се живеем просто така, ръка за ръка. Никой не ми обясни какво трябва да правя. И може би това се случва в много голям процент от хората. Узнала за болестта си, Ваня кара най-близките си хора да се изследват за вирусен хепатит. Оказва се, че още 4 души от семейството и също са заразени. На всички тях им се налага, освен с болестта, да се борят и с бюрокрацията в здравната система. Хепатит Б е 100 пъти по-заразен от вируса на СПИН.
В България има близо 500 000 заразени с вируса на хепатит. Преди 3 години съвсем случайно разбрах, че съм болна от хепатит С. Всеки 12-ти човек в света е заразен с хепатит, без да подозира. Единственият вариант беше лечение, което е на стойност около 50 000 лева. В този един момент започваш да се събуждаш всяка сутрин, да се чуеш, можеш ли да намериш тези 50 000 лева, това ли е цената на твоя живот. 400 000 лева от вашите пари ще помогнат за финансирането на медицински изследвания за хепатит в цялата страна. Всеки 12 човек по света е инфектиран с вируса на хепатит Б или С. Вируса на хепатит Б е 9-та причина за смърт в света. Средно по 2 души умират от този хепатит всяка минута. 75% от случаите на рак на черния дроб се дължат на хепатит Б. Това са само част от причините, заради които новата кауза на Вибрадър е свързана с хепатита. Повече за самото заболяване ще научим от Ана Граблянова, която е била болна от хепатит С, и от професор Чернев, национален консултант по вътрешни болести. Аз ли съм номер 12 е каузата в Вибрадър тази седмица. Както знаете, тя е наречена така, защото всеки 12 човек по света е инфектиран с вируса на хепатит Б и С. Хората в България са лишени от информация за заболяването, както и от възможността да се изследват редовно. Как зрителите на Нова телевизия посрещнаха тази кауза и доколко са съпричастни към благотворителния характер на шоуто през този сезон? От Иван Черкезов и Огнян Пенев. Какво знаете за хепатита? Коварна болест, бих казала. Знаете ли колко пари сте събрали само по тази, само за борбата срещу заразяването с хепатит и за тази акция? Имате ли представа? Никаква. Колко пари сте събрали? 200 000. Искам да покажем един разговор с един човек, който е шеф на фундацията Хепасист, за да чуем и неговата версия за това какво се случва и какво ние трябва да направим. Вижте, разговаря Мира Иванова. Най-сериозните осложнения на хроничните хепатити, това са цирозата и рака на черния дроб. Рисковите фактори са навсякъде около нас. Вируса се предава по кръвен и по полов път за хепатит Б и само по кръвен път за хепатит С. Ако трябва да бъдем конкретни, това масово в момента се случва чрез татуировки, пирсинг в студия, които не са с достатъчно добро ниво на хигиена. Също така посещенията при козметик и при маникюрист понякога са рискови, ако инструментите не са добре почистени. За съжаление, все още се наблюдава в България разпространението на тези вируси и в болници. Парите ще се използват за организирането на първия масов скрининг у нас. Поради няколко причини. Първо, за да търсим хора, които са заразени, а не знаят. Второ, за да имаме най-накрая някакви точни данни какво се случва в България с това заболяване. И не на последно място да започне своевременното лечение на тези хора и да обърнем внимание на обществото за този проблем. Аз ще се подложа доброволно на теста, да видим какво ще покажат резултатите. Ние се радваме, че едно такова предаване известно поема инициативата за запознаване на проблемите с диагностиката на хронични вирусни хепатити и тези заболявания, защото от многото давна ние се опитаме да запознаем нашето общество с значимостта на този проблем. Добре, Станимире, как нашите съквартиранти могат да се включат? Всеки от тях е застрашен на практика да бъде заразен с вирусен хепатит, защото тези вируси се разпространяват по много различни начини. Днес каузата ни е превенция на хепатит. Дами и господа, в началото на предаването аз си направих този тест. Тук се вижда една черта, което означава, че теста е отрицателен, не боли и е само за няколко минути, така че направете си го и бъдете спокойни и спете спокойни.